Така, връщаме се обратно в студиото. Изключително приятно ми е да ви представя Андрей на 10 години. Здравей! Здравейте! Честит празник! Благодаря! И разбира се, Галя Асенова, която няма да ви представям. Вие си я знаете добре, тя си е вкъщи. Андрей всъщност е твой ученик, Галя, нали така? Аз не знам защо се разбира, че Галя Асенова трябва да бъде в сутрешния блок. Сигурно, защото не, имам вид Галя на едно Асенова дете. Галя Асенова е в телевизия Скат. А, не, не, не. Аз имах предвид друго нещо. Аз съм едно голямо дете, много пораснало. За мен това е най-хубавия празник и аз се готвя за него през цялата календарна година. Затова позволете ми като начало да кажа честит празник на всички наши малчугани и на всички пораснали деца, защото днешния ден ще бъде много празничен. Независимо от времето, което ни изпохожда, дали ще бъде студено, ние ще загреем с много песни, танци, с много хора, с много изпълнения на голяма празнична естрада. Честит празник, да кажа на моето дете Андрей Стоянов, с когото работим заедно в часовете по актьорско майсторство и художествено слово. И той е празнично настроен, нали виждаш, Венци? Дай да го питаме. Как се чувстваш днес? Аз като бях дете се радвах на 1 юни, но днес как го оценявате? Днес съм много щастлив. Надявам се времето да е хубаво, слънчево. С прогноза за гръмотевици. Но все пак... Да. Да, но няма гръмотевици, но... Ние сме безстрашни. Да. Нищо не може да ни притесни. Да кажем, подготвили сте една програма. Ето. Даже мога да я покажа и на камерата да се види. Не, няма да издаваме приятните изненади, които предстоят на открита естрада в столичен район Овче купел пред блок 417. Това е широко отворената врата на Народно читалище Христо Смирненски, 1946 година. Едно народно читалище, което на другия ден навършва 75-та си годишнина. Това е новата част на квартал Овча купел 1 и там очакваме да пристигнат всички малчугани, най-разнородни жанрове на изпълнения. Ще дойдат и нашите приятели от Горна баня, фулклорен ансамбъл Горна баня. Десислав Михайлов е хореографа. Ще дойде и класическия балет. Те трябва да ни поздравят за нашата кръгла годишнина и да празнуваме заедно. Art Voices е музикалната агенция. Правя откровена реклама, защото това са най-активните артисти, които творят в сферата на поп и рок музиката. Те получиха толкова много отличия и награди през последните години и доказват себе си в продължение на 20-годишна творческа история. Роси Йорданова е техния ръководител. Ще бъдат и китаристите с един любим учител Давид. Много интересни изпълнения подготвил той. Това е класическа китара и още други форми на читалището, които могат да намерят своето приложение на една така празнична естрада. Подготвяме се цяла година за този първоюнски празник, защото младостта живее в нас. Чувате ли какво е мото? Всички хора, които ще дойдат, ще видят готовата продукция. Какво обаче се крие зад нея? Коства ли ти усилия да се подготвиш, примерно, за едно такова представление? Разбира се, всичко трябва да се положат някакви усилия. Трябва да дадеш сърце и душа в това, което правиш, за да може това да се получи както ти желаеш и да си най-добрия в това, което правиш. Това е чудесно. Галя, как ти помага? Я кажи, защото нашите зрители свикнали да виждат малко по-различна светлина. Макар че често и гостуват деца, но сигурно по-трудно се представят тогава, когато работи с такива талантливи деца като теб. Много благодаря за този комплимент. Госпожата много помага, като аз първо сам с моята прекрасна баба учим стихотворението, после отивам в училище, казвам го, госпожата казва какви критерии трябва да оправя, какви неща трябва да оправя. И така се получава. А как ти се отрази
тази една последна година, която сигурно си била доста по-различна? Със сигурност не си си я представил по начина, по който премия. Не съм си я представил, но каквото се случва навън, трябва ние да успеем да навлезем в него и да се справяме независимо какви са обстоятелствата. Галя, на теб как ти беше тази една година, като трябва да работиш с децата? Аз ние с теб много добре се познаваме. Аз знам колко те така зареждат децата и когато си далеч от тях, какво ти е? Е, няма защо да се лъжим, че беше трудно, беше. Че не се прави изкуство онлайн, това е безспорно, казват го колегите от различните жанрове. И ако не се видим, ако не се усетим, ако не се докоснем, не става, не се получава. Имаше един момент, в който се опитах да наизустявам текстовете онлайн и някъде след четвъртия, петия ден преустанових, казах, ще изчакаме малко. Добре, че малкото беше наистина в рамките на броени дни и продължихме отново заедно. Аз бях една от първите, които се вакцинираха и това ми даде една относителна сигурност, за да мога да бягам от читалището през тревните площи в Овча купел и всеки ден да бъда при моите деца, макар и за 1 час от 40 минути, аз съм в съответната паралелка. Имам 3 класа. Трети клас, 70 и няколко е бройката на децата ми по актьорско майсторство и художествено слово, което е заложено в прекия образователен процес. Така че всеки ден ние се виждаме и дори тогава, когато нямам час с тях, аз бягам да ги видя. Те растат пред очите ми, те научават всичко около мен, но имат и най-добрите учители в това училище. Аз мога да изговоря за Веска Начева и госпожа Милева, неговите преки преподаватели, възможно най-добрите думи. За Светла Георгиева, за една любима млада учителка Ралица, за колежката Теодора Асенова. Толкова хубави неща. Ние сме непрекъснато заедно и буквално се въртим. Едната излиза от едната паралелка, отива при децата в другата паралелка. Вчера ми се наложи даже по едни малко къси гащи да вляза на спортната площадка заедно с тях, защото имахме волна програма и трябваше да си поиграем малко. И ако ме видите на снимката, няма да разпознаете баба Галя Асенова от българско по-българско. Ама е много хубаво да бъдеш баба и да се усещаш дете. Затова младостта живее в нас е нещото, което ни обединява и затова преди 20 години създадох под това мото празника на района. И днес чакаме много гости. И домакините от столицата, и всички гости на столицата. Пред блок 417 в Овча купел 1. Заповядайте при нас, ние кажи, сме готови. 16.00, даже елате по-раничко, защото предварително пък ще ви представим едно куклено шоу. Карлсон ще се катери с Неделчо, колегата от кукления театър. Ще видите какво ще се случи там. А накрая пък Джина Иванова от групата Трамвай номер 5 ще запее, знаете ли какво, хубава си моя горо. Ще запее и любимите народни песни в нови аранжименти. Всички сме на хорото. Само да те питам, ако завали дъжд, какво ще правите? Няма да завали дъжд. Това е изключено. Дъжда в София премина в ранното утро. Аз съм станала, както всеки ден ставам в 6.00, огледах небето много внимателно и съм убедена, че след обед няма да има никакъв дъжд. Ние сме там заедно с колегите от читалището, с преподаватели и ученици. Ще има 100 и не знам колко деца от 149-то средно училище на името на Иван Хаджийски. Това е моето любимо училище. Аз много се радвам, че влязах в прекия учебен процес. До година ще имам не 3 паралелки. Те ще бъдат вече 4-ти клас, а аз ще поема и 3-ти клас. Ние работим по темата с мъдростта на предците в приказния свят на българите и сами си изграждаме този приказен свят. Ами, кой каквото прави на себе си го прави,
е пряката тема, по която разиграваме нещата в приказния свят. Да, има го Хари Потър, но ние предпочитаме Ян Бибиан и затова сме намерили точното си място, нали така? Точно така. Андрей, аз да те попитам, ти сега ще кажеш едно стихотворение, ще рецитираш. Ние те чухме малко преди да влезнем в ефир, наистина справиш добре, но какво чувстваш, когато говориш за толкова сериозни, наистина, неща от живота? Всъщност, хайде, ще кажем на зрителите, няма да ги изненадваме, ти ще рецитираш Хаджи Димитър. Това е нещо, което остава трайна следа във всеки един от нас. Как се подготвяш за това нещо? Естествено, аз много обичам България, нашата държава. Христо Ботев е велик писател и революционер. Когато рецитирам това стихотворение, усещам българщината в себе си. Ами, давай, имаш думата, покажи ни. Хаджи Димитър от Христо Ботев. Жив е той, жив е. Там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабля на две струшена. Очи тъмнеят, глава селюшка, уста проклинат. Цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряно сърдито пече. Жатварка пее не иде в полето, а кръвта още по-силно тече. Жътва е сега. Пейте, рубини, те стъжни песни. Грей и ти, слънце, в таз робска земя. Ще да загине и той е юнак. Но мокни сърце. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира, не го жалеят. Земя и небо, звяри природа и певци песни за него пеят. Ден е му сянка пази орлица и вълк му кротко раната ближе. Над него сокол, юнашка птица и той се за брат, за юнак грижи. Настане вечер. Месец изгрее, звезди обсипят свода небесен. Гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. И самодиви в бяла премяна, чудни, прекрасни, песен поемнат. Тихо нагадят в трева зелена и при юнака дойдат седнат. Една му с билки раната върже, друга го пръсне с вода студена. Трето го в уста цело не бърже, а той я гледа, мила, засмена. Кажи ми, сестро, де е караджата? Де е моята вярна дружина? Кажи ми, пък ми вземи душата. Аз искам, сестро, тук да загина. И плеснат с ръсе, па се прегърнат. И с песни хвръкнат те в небесата. Летят и пеят, дорде усъмнат. И търсят духът на караджата. Но съмна вече. И на Балкана юнакът лежи. Кръвта му тече. Вълкът му ближе лютата рана. А слънцето пак пече ли пече. Справя се наистина страхотно. Аз много ти благодаря, че така завършихме предаването. Мога само да ти пожелая да продължаваш да правиш това, защото наистина си добър. А на вас ви благодаря, че започнахте деня си с нас.